но до вечера леглата ще бъдат сложени и ще бъде оборудвано с най-необходимите неща за живеене. Смядово ще приема бежанци от Украйна. В момента общински служители почистват и обзавеждат новоремонтирана сграда, така че там да бъдат настанени хора, които бягат от руската инвазия в страната си. В най-скоро време в Смядово ще пристигне семейство от Украйна. От общината са заявили готовност да посрещнат хората още на границата. А решението на кмета Иванка Петрова да превърне бъдещият център за възрастни хора в жилища за бежанци е продиктувано от желанието ѝ да умеем да си подаваме ръка в тежък момент. Чисто човешки подбуди. Виждайки жените и децата с нощи по телевизора, това ме накара да го направя. Ние преди всичко сме хора. Преди всичко сме човеци, тогава сме политици. Центърът е с капацитет до 30 души, но ако се наложи, ще бъдат настанени и повече. Малко екстремно се развиха нещата, но трябва да реагираме. Винаги в общината госпожа Петрова е реагирала на такива проблеми и ние заставаме твърдо и винаги не зад нея, до нея. На приземния етаж има кухня, която ще бъде оборудвана с най-необходимите уреди. Ще бъде осигурена и храна, която ще се готви в домашния патронаж на първо време, след това може би ако повече време тия хора са тук, ще моля съгражданите за помощ за хранителни продукти. На първо време смядовският кмет има готовност да осигури и работа за десетина души.